Все по-хубави християнски празници пред нас. В такива дни човек се пита, живи ли са българските традиции? Кътаме ли ги или ги оставаме да потънат в глобализирания свят? Ако се съди по количествата и спита зелева чурба, тачим празниците си. Спазваме и традициите си. Коледни прасета са натръскани по улиците на селата. Около тях са средоточени мъже, с червени бузи размахват ножове. Поляля с винце европейското хуманно отношение към животните. Не ще и дума, българското село е било и ще бъде съкровищницата на българските традиции. Насочният български язик не изцеден през цетката на глобализацията. Там трудно ще чуеш, че нещо се стопира, рестартира, че някой бил старт Тъжно е обаче да срещнеш горбечия, който си кълче езика и пробутва чуждици. Един вид забравен българския. Все пак имаме и светли примери, как български изгнаници за цял живот, но хора на духа, завещаха произведенията си истински учебници по безупречен и богат български език. Стефан Попов и Петър Увалиев, например. Бащината стряха остава в старите книги. Пак в тях са хербаризирани хубавите български думи, но пък чиканите на село все още са по селските дворове. Всички кокошки там са щастливи, а бургерите са филия хляб с домашно приготвени вкусочи. Габровци измислиха селския мол. Мотото е Забравени традиции, живи вкусове. И подхвърлят, че и гражданята да видят какво предлагаме. Селски мол, какво хубаво намигане към Европата и света, към фастфуда и тем подобни. Те ни подканят да вкусим нещо без баркодове и ета. Пак там. В Габрово разнасят котката с отрязаната опашка, когато празнуват Деня на хумора. Както се знае, котката е с отрязана опашка, че е бързо да се измъква от стаята, топлото да не излиза. Няма, разбира се, да режем опашките на домашните си любимци, но днес топлото не е под на много българи. Един ни в многообразието е мотото на Европейския съюз. Ще спасим ли многообразието? Занаятите наятите си отиват, не се печели от тях. Таканите шарени черги, някога даже е че из, са изместени от мокета. Но пък българските носи все по-често се вадят по празници. Не само от бабите в танцовия състав на читалището, и като споменах читалището, няма ли най-после тези люлки, както се казва на българщината, да се възродят? Напоследък взеха да се правят сватби според българските обичаи, а младоженците в български носии. Извадени от раклите не се знаят годините. И български народни песни се пеят, а не чалга. Чалгата, която чалгизира целия ни живот. Имам идея. Един ден в годината всички евродепутати и чиновници от Европейската комисия да отидат на работа в националните си носии, а не само премяната на брюкселския пиклю да сменят. Резиденция Баба, колко трогателно вдъхновение носят младите хора, създали идеята. Някои от чужбина прибягват, родопски песни да запишат на дискове, текстовете да издирят, сръчността на родопската жена да прославят по света. Идват дни, когато българското хоро ще се извие по площади. Е, някои играят като спънати. В училище хоро и ръченица не се изучава. Децата на бойни изкуства ходят, че да могат да се защитават. Те децата нещо понамаляха. Поедничко в семейство най-много двечки. Баби водят кучета вместо внучета, писа Марко Семов. Ето, това е тъжното. Но коренът български е жилов. Никой не е успял да го изтръгне. Ама хайде да приложим едно габровско мото през следващата година. Да изкукоригаме от смях.